си взе водичка да пине и сега... Но така няма да стана. Плами, ела тук ти е листа, ела. Така. Айде сега, давай, пиши. Какво ще пишем? Какво е това? Какво е това? Какво е това? Какво нарисува? Айди, какво? Айди. Какво нарисува ти? И ти ли искаш вода? Чакай, имаш си чашка. Не знаеш къде е твоята чашка? Сега ще дадем чашката. Не химикала, той не се яде. Не е хубав. Не е вкусен. Тъй. Вкусна вода. Оженяват се с принцесата. Кажи, ядах принцеса, зато и съм жадна. Това е моята. То същото пак вода. Пак вода. Аз не пия. Айде ти пи. Кеф. Много вкусно. Айде и ти сега. Браво. Боже. Стига толкова водичка. Айде, стига толкова. Тя иска да ми дава на мен. Виждам, да. Докато ми свърши шишето, усещам, че няма да спрем. Трябва да го изпиш цялото ми със друга. Супер. Много хубаво това. Айде бибата, одялото. Сега ние хранихме, сега тя ще почне. Направо. И аз. Кажи се по-плей, бе. Оле. Аз как ще пия от него? Аз как ще пия от него? Намерихме нова занимавка. Отвили го, бе. Браво, бе. Бре. Няма етап. Силничка, нали яде? Има сили да прави, нали? Нали яде? Имаш си.